аз съм Мария Венкова, ученичка от 5 А клас от училище Средно училище Паисий Хилендарски, Пловдив. С баща ми Иван Венков ще представяме проект номер 39 "Построй своя робот", направен специално за Националната олимпиада по информационни технологии в България 2026 година. Какъв софтуер е използван? Използван е Scratch MIT. Добре, колко спрайта има горе-долу и как е разположен кода? Има горе-долу 147 спрайта, всеки с отделен код. Това отне горе-долу 5 работни дни. Около 40 часа горе-долу програмиране изцяло, като идеята предварително беше разработена на хартия. И сега използвали сме една единствена снимка от интернет, която виждате тук на вашите екрани. Всички останали спрайтове и код и така нататък са от нас направени и са или са стандартни за Scratch. Какво виждаме тук? Виждаме roadmap. Това са нивата, може би? Да, нивата, тяхната трудност и колко време. Значи разработили сме колко? 2 нива? 2 нива, да. Ниво 1 е ниво 2, първото, което е лабиринт, и второто, което е шутър. Шутър гейм, и третото ниво. Ще имаме възможността да вземем участие в Game Jam, Global Game Jam в края на януари 2026. И там според зададената тема ще направим концепт за нивото и ще го изработим съответно, ще го вържим към играта. Да. Съответно ще запълним всичко необходимо тук по нея. Тук имаме информация за проекта, как се играе, от кой е разработен. Да, кой е разработил проекта, кой е ръководителя на проекта. И продължаваме напред. Старт. Виждаме малко логин скрин. Тук, където има бутони, където можеш да се сложиш пауза или напълно да изключиш музиката. Да. Тук ще си изключим музиката. Окей, добре. Тук пускаме, спираме музиката. Виждаме 3 робота. Имаме някакъв бюджет. В случая сме го нагласили допълнително само за нас и за този геймплей да бъде 1000 койна. Виждаме обаче 3 робота, нали, които може да си купим. Каква е разликата между тия 3 робота? Единият робот е по-бавен от другия има по-издържлива батерия, друг е по-силен като цяло. Значи концентрирали сме се основно върху мощността, върху скоростта и върху обхвата на робота, който трябва да преминава. Съответно имаме разработени първите 2 нива, левел 1 и левел 2. И тук имаме конфигуратор за роботи. Обаче първо трябва да видим каква е идеята тук. Идеята е тези роботи да се движат и да купуват енергия, която е на различна цена. За 4 вида енергия разглеждаме. Значи един път е вятър, втори път слънце, трети път вода и ядрена реакция. Съответно, енергията е на различна цена и съответно всеки път, когато робота отива на съответната зарядна станция да зарежда, той получава по-малък бюджет. Нали? Така, бюджета му се намалява с определени кончета на секунда. Да. Тук можеш да си конфигурираш собствен робот, тук можеш да си купиш воден сенсор, сенсор за вода, машинно зрение и сенсор за температура. Фактически никакво имаме. Ние имаме някаква батерия, която се съдържа в body frame-а, тъй наречения battery pack, имаме drive station, нали? Съответно секция, която задвижва робота. Имаме сензори, които регистрират някакви събития около него и му казват какво да прави евентуално, нали? Или информират играча, че тук предстоят опасности и да може да вземе действие, примерно. Какво действие да ги избягва в случая? Тези опасности. Имаме си електрически план. Още един път на цялата история. Тук виждаме зарядните станции, виждаме батерията като цял пак. Няколко батерии, която се управлява от съответния BMS или Battery Management System, който представлява една платка с софтуер, която управлява заряда на батерията и фактически подаваме 12 волта напрежение към главния контролер, който разпределя съответно тока към задвижванията, 1, 2 или повече. Съответно контролера получава и сигнали от сензорите, нали, водния сензор, температурния сензор и камерата за машинно зрение или Machine Vision. И по този начин робота може да вижда при някакви други обстоятелства, които настъпват по време на игра. Връщаме се тук, нали, конфигурираме се робот. Хубавото да се каже, че това ниво с конфигурацията на робота ще бъде разработено по време на този Game Jam, въпросния Game Jam през януари.
и от тук нататък следва геймплея на ниво 1 и ниво 2. Нали така? Да. Добре, до после.